Здравейте, фенове, с които аз трябва пили Валентин, без да срещнем клип този път на играта Raft. Това е игра, в която вие играете корабокрушенец, който няма нищо друго, освен сала си. И една кука с въжи. Вие, куката с въжи, сала и акулата. Това е. Играта е survival, в което имате крафтинг система. Материалите взимате от водата с вашата кука. Или ако са близо до сала, с Е. И така нататък. Първата задача е да се направите чашка. Или по-скоро да се направите копия, за да можете да защитите сала от нападанията на кулата. Защото на кулата все пак тя иска да ви унищожи, да ви изяде. И така нататък. Но сутът ще ви трябва много листа и метал и може би дърва. В случая метални плетви. Не мога мятам там. В този клип ще стигнем. Няма да направим всичко, което е възможно да е, защото ще стане много дълъг клипа. Пък и играта е в ранна версия, разработка. Тъй, че трябва ми две въжета. С опитам да вземам метал, поне едно парче от тези двете. И така. Какво друго ми трябва? Трябва ми една летва, за да мога да направя копието. Окей. Okay. Което ще мога да се защитя. Сега другата ми задача, втората ми задача след като направя копието, е да успея да си направя, да набавя вода, защото водата ожаднявам по-бързо, отколкото огладнявам, дете се вика. Затова ще ми трябва чаша, в която да държа водата, солената вода, която може да пречистя по-късно с пречиствателя, за което ще ми трябва много повече материали. Да не забравя, че копието ми е с 3, защото акулата може всеки момент да започне да ми трепе сала. С надежда да ме убие. Свателя, трябва ми въже и още скрап. Окей. Okay. Но въже и скрап. Бра. Добре се наредих. Да направим въженцето. Така ще трябва две скрап обаче. Виждам малко скрап тук е точно при мен идва. Което е много добре. Трябва ми още едно парченце за скрап. Така, пречислателят е готов. Мога да го сложа тук и да се пречиствам вода. Така, следващата ми задача е да се направя водичка, с която да си хващам риба. Акулата всеки момент ще нападне моят сал, което никак не е приятно. За щастие, имам си копия. Така, с което я премахнах от дървото. Ги спия малко вода. Се готви, докато видя какво ми трябва за съответната въдичка. Ще ми трябва две въженца. И вече си имаме въдица. Ще я пусна малко да половя. Thank you.
Трябва три риби да половя. След това ще се заема с... да се направя малко импровизирана скара. Защото сурова риба так не става. Така, скарата се нуждае от едно въже и още две метал. На въже трябва и две метал. Да половим малко метал. Яко. Не виждам метал. Точно каквото ми трябва, играта няма да даде. Трябва да... да по... да пропия малко. Така, метал. Това право при мен идва. Даже не трябва да го взимам из куката. Което е добре. Така, вече може да си готвя и риба. Така, малко тясночки е тук, затова следващата ми задача е да взема, се направя едно чукче, с което да си увеличавам площа на, на коробчето. Чукчето колко е? Трябват ми две метал. Окей. Okay. Така, едно метал, трябва ми още едно. Мисля, че тук ми се превидя. Идеално. Чукче. Така, сериаме чукчето. Трябва въже. С десния бутон, съответно, може да изберете какво точно да ви строи чукчето. Което е много добре. Пропия малко водица. Ето. Така. Така, да си взема рибата. Сега изям. Опа, не суровата. Взях сурова риба без дискът. Добре, да видим. Чукчето. Ще ми трябва още една платформа обаче. Foundation. Така, затова ще ми трябва... как въжи. Така. Идеално. Какво друго му направя? Му направя стълби, стени, да поправям клони. Тоест мога да се направя на втория етаж лодка, както е в началото на играта. В менюто си вижда. Менюто не го записах, по мен ще ми прави проблем с OBS-а. Та, понеже аз не виждам какво друго мога да направя тук. Освен да построя стена. Която да попречи на мексиканската акула да влезе. Аз смятам да се опитам да убия акулата и с това да приключа клипа. Убих акулата. И аз умрях. Аз бях Стрелпи. Съм следващия път, когато ще снимам нещо друго. Довиждане. Ще сложа линк към играта в описанието, за тези вас и вас. Си за вас, които се интересуват от нея. Дължни. Така цял ден. Аз реално не мога да записвам цял ден. Затова ще трябва да приключа. О, не! Точно казах, че играта ми става лесна и... О! Действително лесна.